някакво добро постижение или постигнал награда, пряко свързано с безопасността, главният директор по здраве и безопасност в компанията посещава завода и връчва лично наградата на всеки един директор и съответно органът по здраве и безопасност, който работи там. Това, което ние имаме и се опитваме да се стремим, в началото и господин Младенов го каза, е споделянето на добрите практики. Това като добра практика сме го взимали от фирма Дюпонт. Предполагам, всеки един е запознат с Дюпонт, какво произвежда тя и каква политика изповядва. Че още през 1910 година, когато почва да се говори за здраве и безопасност, самия Дюпонт е живял в фирмата, в която се произвеждала динамика, за да докаже на своите работници и служители, че това е безопасно място, където той и неговото семейство работят. Това, което ние се стремим в Идеал Стандарт, е първо да осигурим здравословно оборудване, оттам нататък да разработим инструкции и процедури, по които те да работят. Но практиката на Дюпонт е доказала, че най-много от време отнема, за да се ангажира знанието и самосъзнанието и отговорността на всеки един работник и служител.